Джип Land Rover с бургаска регистрация изгоря в пожар тази нощ. Колата е била паркирана до жилищна кооперация в квартал Балик в Добрич в района на Снек Бар Лагуна. Множество мощни тътени разтърсваха нощната тишина в квартала. Вероятно от възпламеняването на гумите, тъй като за щастие метановата уредба на колата не е гръмнала, коментираха от оперативната група, дошла за оглед на мястото. Пламъците са засегнали още един автомобил, микробус Фиат Дукато. Работи се по версия за умишлен палеж, съобщи за телевизия Добрич началникът на пожарна безопасност и защита на населението, главен инспектор Дарин Димитров. Той уточни, че е образувано досъдебно производство. Пламъците лумнали около 3.30 часа тази сутрин. Сигнал на телефон 112 е подаден в 3.50. Колата на огнеборците е пристигнала на място след 10 минути. Британският автомобил обаче е изгорял напълно, а микробусът е частично засегнат. Бившият кафе-бар Мохито, разположен на първия етаж в сградата, е сериозно пострадал. Засегната е източната фасада на кооперацията, изпочупени са и множество прозорци на търговски обекти и апартаменти. Колата е на Добричлия, който преди време е бил рейнджър, коментираха запознати. Мъжът работил и в горското стопанство в Добрич. Пиано бар Малади – най-доброто място за вашата среща на випуска. Страхотно настроение и много танци с предложенията на най-добрите изпълнители, съобразени с вашите музикални желания. Пиано бар Малади ще се погрижи да се почувствате отново абитуриенти в една очарователна, незабравима нощ. Бъдете първи, резервирайте още сега на телефон 089 68 17 500.